Огромната ни цел е да се фокусираме върху цените на газа и горивата, каза още Кирил Петков. Много е важно с един глас да се опитаме заедно да преговаряме, така че да ги свалиме тези цени. Цените на горивата и цените на газа директно влияят върху цените на тока и това всъщност влияе на всички цени от хляба до абсолютно до цената на олиото, до цената на всичко. Така че сега е много важно днес да се опитаме заедно да свалиме тези цени от трети доставчици, особено от Русия, така че българските потребители, европейските потребители да не са обект на тази галопираща инфлация, която в момента се случва. Кирил Петков е убеден, че диверсификацията на доставките на газ включва и възможност за втечнен газ по гръцката връзка. Ето защо аз толкова време прекарвам в управлението на строежа на гръцката връзка, защото точно тази гръцка връзка ще бъде свързана с Александрополис, откъдето ще може да вкупуваме и газ. Така че това е приоритет за цяла Европа. Ние всички осъзнаваме, че тази зависимост е опасна за националните ни сигурности и ние трябва да работим за тези проекти с Кириакос Мицотакис, пак обсъдихме. Той също се е заел, че това е основен приоритет, може би най-важният проект точно в този момент между България и Гърция и много се радвам, че мога да работя с него като партньор.